Аре, почваме. За какво се смеете, бащи? То пак. Окей, бързо се скрие тук. Какво беше това, бе? Кое бе? Това е. И аз не знам, what the fuck. Не, бе, ти видя ли скина на Фритес? Не. Кем си ти, бе? What the fuck, какво е това, бе? What the fuck are you? Те бещета, аз съм Петър Вест и това ще е Hide and Seek епизод, всъщност не Hide and Seek, а Minecraft Minigames, епизод 4, ако не се лъжа. И видях, че ми предложихте, имаше много коментари, играй повече Hide and Seek. Ами окей, щом вие ми предлагате да цъкам повече Hide and Seek, ще цъкам, в смисъл. Не ви ли тъпо просто да ме гледате как седя на моето място, се крия от хората? Аз лично мен това... Не знам, не ми е интересно да гледам, но щом на вас ви е интересно, нали? Да, и при мен са... Аре, почваме! За какво се смеете, бащи? То пак. Окей, бързо се скрие тук. Какво беше това, бе? Кое бе? Това е. И аз не знам, what the fuck. Не, бе, ти видя ли скина на Фритес? Не. Фритес, къде си е подява ли? Не може в момента да го видиш и без това. Фака, ти блокче ли? Сега съм блокче, сега се крия. О, никой не беше блокче, да знаеш. Само ние двамата. Уникални сме. You don't see. Ама какъв беше скина на Фритес, бе? Ще видиш после. Пак иска да го видя сега. Добре, после ще го видим като... Същия беше, ама само че фул усмихнат с два зъба. Това си го представям, what the fuck, какъв ще ме скина. Аре бе, къде са хората, бе? Аз тук съм с скрипка на някакъв букшелф, където никой не може да ме... Фак! Не! Мале, има някакъв до мене. Мале, не, моля. Ес, махна се от нея. Да. Видях някакъв уден плаг да се мърда. Окей, аз ще конвенчирам клипа докато тук. Да, Аз си оправях си на това Рига. Аз тук пък ще се снимам и не мога да правя нищо, защото снимам бас и... Вече знаеш какво е Рик ли е Фритес? Браво. Вау! Какво е Рик? Аз не знам, кажете ми не. Пана си няма Рик. да вече има меч. Сега ще ги почукам. Ес, аз съм бъгнат. Айде всички да идем на центъра да ги прибием, искате? Не, да, бе. цветолът ли се в края, когато... Окей, аз си оправям тук нещата и си гледам в клипчета. Имам Dead Point, значи съм бил в този... Това е да се стримне. Някой му пращи микрофона, някой да духа. Чакай, аз не съм си намалил това. Да, намали си го. Фък, някой! Чакай. Не, моля се. Смихни се. Мале, всички са покрай Това мен, вече да човек. ни прощи. Станахме 16. Сега умрях. Браво. Всички, майко, аз съм в къщичката на центъра, защото има нещо като такова, като щандове. Аз влезнах в стената. Аз съм вътре и съм някакво рандом купче, нали, дървено купче и той дойде, удари честа, удари всичко и само мен не удари. Да, и на мен много пъти ми се е случило. Точно пред мен е така, очи в очи. Аз съм в стената и не може да ме намери, тя съм вътре в нея направо. Аз съм блокчи и съм букшелф и... Омага, за какво се предава сега? Аз ударих някой, той му лагва на гъс и отиде и бие някакво такова, бие някакъв кабелстоун. Тук като някакви контратерористи. Да, виж ги, не могат ме намерят. Никой няма ме намери, човек. За първи път. 150 секунди. Да, бе, човек, много трудно умирам, питай Фритес. Seeker has been killed, бас. Да, бе, той два пъти подред остава последен човек и никой не може да го намери. Не. Аз с 16 секунда умрях. Какво си, Петре? Аре бе, аз съм непреработен дърво. Бушилов. Не, дърво, лук. Не чули като казах дърво. Аз казах, че минава един букшелф. Fuck you! Бягам! Не!
Бяга, пак помощ. Али, виж! Помощ! Чакай, Виждам, бе, че му Петре, склони не ти някакъв бяга, бе, човек. О, мага, Течо, как ли ма видяла, човек? А те, че видя ли, че той те прецака? А, не, ти още ли го Беше гониш, бе? някакво работено дърво, бе. Виждам, мали! Край! Край с мен, бързо, къде? Аз те видях. Помощ! Това и аз се видях. Аз коментирам. Ай, стига! Фак! Накъде? Добре, че защото ли му се чува, аз къде съм. Не! Махай се! Фак! Убиха ма! Добре, ще те разкрих, Петре. Ама сега ще ме баси намери ти фарето, помощ. човек. Ти ме разкриваш, баси. Ами, сори, брат, просто знам, че там може да се скриш. Ама повече няма да се издавам какво ще съм. Още един... Абе, ти каза непоработено дърво, сори. Да! Ти вече разбрал, че съм бъкчал вече, ама. Ми карай, куда ще ги са. Баси. Мага, май ще Това, бе. спечела. Нищо да О, пуснеш. другия път, къде чакат, ще цъкам и втория рунд, няма да се издавам, ко съм. Уоу. Това е много готино, ако си синя вълна, тук никой няма да разбере. Когато ударите някакво блокче, брат, почва да ви шуми Майнкрафта. Да, на тебе, аз зато и си намалих това. Не на мене, на всеки е така, като почне да Знам, удариш. ама аз си намалих звука и зато и не... Аз никога не съм бил такъв с меч, да ми шуми Майнкрафта. Сега. Омага, защо? Някакво пръще. Петре, подушвам те. Мага, аз съм Той- вече си кърбелник. Какви си? Аз те подушвам. Виждам те и те подушвам. Нима души. Омага. Не си някакво. Меришеш хубаво. Това съзнавам Да. сега. Мгм. Бъди гей. Моля, че са. Тротимус бе гей. Hello. Ника, Е, I'm behind you. А, да. What the fuck, някакъв бъгна целата, някакъв ми лапаш отдолу, човек. О, спечелих ли? Yes, аз спечелих. Yes. Браво, е. Какво е? Той спечели. Окей, хора, ще видим отново в следващия раунд Даде ми на 40 токен, Hide and yes. Seek. Кеф си ти, бе? What the fuck, какво е това, бе? What the fuck are you? Па. Почваме, аз съм лампа, fuck. Пак се издадах! Аз с нещо купче. Айде, О, аз съм нещо, дет никой няма откри. и аз. О, намерих перфектното място, просто няма да ме намери Аз никой. пък не мога никъде да намеря място. къде- Тук никой няма да ме намери, абсолютно никой. Не, няма, не. Защо не. вече не показва с XP-то колко... Защото... Показа го отстрани до гейм и виж къде пише секунди. А, Омага, някакъв стана върху мене. Не виждам нищо. Аре бе, отиди от другата страна, Тук бе! е пълно с лампи, не виждам нищо. Yes, това. Това е добре, Човек, че тук е се пълно с лампи, Омага. три лампи са до мен. О, тук съм пълен с букшелфове. Омага, стига си такова музиката, няма да я кредитвам, защото ти се я пускаш. Аз ли, бе? Ми да, чу, че са музиката на интрото и трябва да я кредитвам ако... О, разбрахме, че и то е. Омага. Ма това тук всички... Се чува, what the fuck, аз си слушам тук на дъбстепови, не се чуват, пускам това клипче. Чува се, what the fuck. Давай. Айде, стига се бъгвали, бе! Here now, solid, redstone, one block, окей. Аз съм толкова скрит. И аз някакво, what the fuck, тук сме Аз толкова... въобще не съм скрит, аз стоя на килима, на червения килим и ни минат покрай мене, не ме виждат. Senpai и The Seeker спаси много. О, yes, имам муден слот. О, стига, Колко... Колко ще да се издам, че съм колко? Лампа, букша, О, Давай. много си рандом. Да, представя си някакъв блок букшелф, кол блок и лампа в едно, човек. О, Как? те са Нима? окей, право. Видя! Пак ли умря, бе? Кой бе? Не умрял. Те ли? Не, Омага, съм- то за не, какво бе. бяга? Не! Казах То не как, изостави. как не ме видя. Чакай, казах. ти в една стая с няколко такова лампи ли си? Не.
Защото Не, някакъв бе. тук що избяга, който беше лампа. Толкова. Видях лампа. Петре, Петър е лампа, аз съм сигурен, той в момента е до мене. Добре, ще видиш, че това не съм аз. не, аз го видях тук, що дойде до едно язовирче, май, той беше. Не. В смисъл, имаше басейнци и той си... Айде, бай. Петре, умираш. Омага, това не съм аз, бе. Аз не съм лампа. Аз го видях. Не си Да, ти. бе. Да ти казах в началото друго. Хаштаг Окей, какви- YOLO. YOLO. Омага, аз къде дойдох в базата на... What the fuck? Не! Умрях, омага. Така, видях та. Ама не умря, аз не умрях от тебе. Нашата стая е най-перфектната, никой Ама не мога да ни намери. аз се крия. Май аз ще се ме крия. намерят, що? Те ли ви са? О май Защо гад, нищо? Добре, къде че ми е къв блок само? Аз няма да ти кажа. Аз съм такова сноубокче. Да, ти ми казах в началото. Окей, сега... Ама знам да, то къде- моби. Къде се крият повечето пъти сноубокчетата. Ти сам се издаде като видя, че излизам. О, Петре, от пушна те. Той каза, лесно Аз лампа, съм, който аз е съм, лесно. аз съм сикър, бе, умник. Знам, виждам те. Меришиш хубаво. Добре. В момента си до мен, две купчета от мене си. Где си е, бунак? Добре, кажи ми какво виждаш да прави като... Ой, троти му са на едно купче от мене. Добре, кажи какво виждаш да прави като... Как всички ме гледат мене? И кажи какво прави като съм едно купче до тебе. Скачаш. What the fuck, къде си? Нещо тук е. Течо, търси го някъде тук. Тук е. Това ми шуми. Някъде тук е, трябва да е. Къде си, бе, бунач? Той някъде отгоре, мафака. Да, човек. What the... Къде си, бе? Идвам по вас, идвам при вас. Айде. Виж го то колблок, баси пераса. Това съм аз, бе. Ела, бе, колблок. Ама не търсим лесно лампа, бе. Ела тук, бе, колблок. Остава 3 секунди. Защо избягахте така и да върнете се, бе? Мага, това не си ли бил ти колблока, бе? Не. Аз някакъв колблок си гоня, баси. Троти му, виждам те. Къде са крито, А бе? ти ли отваряш вратата? 100% ти я отваряш някъде. Добре. What the fuck, Течото, къде се скрил, бе? Убир го. Йоло! Жив съм. Ечо, и ще дойде да те пречукам. Ела ми. Къде си, бе? Не можа да то да. Бях надолу по коридора и... Пак ми даде 40. Пак ми даде 40 Аз не токен. виждам колко ми Чуйте, бях надолу по коридора и ви базика, че ви виждам. Омага! И ти знаеш, че той скачаше. Да, всъщност. Защото го видях надолу по коридора, бях и се виждаше. Омага, и викаш на бе купчета, не знам си какво. Идиот. Окей, това беше за Hide and Seek. Сега да продължим към следващата мини игра. Га. Добре, професор, Почваме айде. след 6, Аре, бе. Пет. Окей. 4... На мен ли го каза това, бе? Не бе, на Тротимус. Трочимус на кой го каза? Кое? Му кое? На Тротимус, защото не се прави на професор и знае. Пък Трочимус го каза на теб. Те. Сега. Къде си? Сега ще мина пред теб да те събора, Петре. Пе, Да аз вължа. нямам бинаш никъде. Не, той ме събори мене, не! Булшит. Тролалалала. Окей, виждам, че... Ти дори не си искал, ама си... Мачай, бе, аз дори не знаех, че аз съм те събора, ако съм те събора изобщо аз. На какво играеше, Петре? Ти ни цъкаш ли ти ентира? С нас. На какво играеш? Шорт, фар? Short far. What the fuck? На тайни. Аз как го цикам на фар. И само леко някой път ми има лек сече, ма това е блоковиче, защото... Виждам, Аз играя на норм. И ми лаго Как се малко. хвали с неговия суперкомпютър. Супер, да бе. Чак супер. Омага. Това тука... Играеш ли си в едно поне? М? Играеш ли си в едно? В смисъл да ми се вижда ръката. Да, не се вижда.
Да не се вижда ли? Не. Цъкам Да. с F. Трябва да се вижда ръката, мага. Не, аз съм F1. О, мага, не! О, мага, как ста... Човек, от третия етаж падам точно, бам на... What the fuck? Не, рейчко. Аз май съм най-високо. What the fuck, просто. Окей, ще видим в следващата... О, ето го, Фритес. Окей, ще видим в следващия рунд на TNT Run. Трудно. Хора, това е... Изтекиш от водата. What? Нищо. Ако се направиш една лига да ти тече от устата направо. Да, и аз това си мислих да ми тече лига от устата, ама ме мързеше след това да си го направя. Аз може да направя нещо такова. Мъга, зареждай ми бе, чънка. Това чънк ли се води? Не знам какво се води, зареждай ми. It's so beautiful. Просто му се умри. Не може да ида преди него, не. Защото му си искам да умреш. Не тичи преди мене. Не! Паднах. Ти си слабак, бе, какво искаш? Не! О, мале, как се... Как просто... Ой, тече ти ли си? Тоташ. О, да, простилс. Е. Право. Омага, тук няма никакви купчета, не! То, фак. Аз тук съм Тук съм се съсредоточил и не говоря, за да не падам. Омага, свърши ми. Ти не падна? Аз знам как... Не, Аз мога да стоя на едно блокче и да ни падна никога. Има един бък. Когато клекнеш в края на блока, в смисъл там във ъгъла и той ни пада надолу. Омага, Не, Петре, падах при тебе чак. и аз бях те. От най-горния на най-долния етаж предишния. Може да го видиш в клипа после. Не! Падни бе, Фритес бе. Фритес, патни. Няма да Патни падна. бе, Фритес. Ама. Аз ще ви разчитя с Чирена. Да може да... Аз ще ви разчитя Чирена тук да... Ви е готово като паднете направо. Да са кефите тук как умирате. Е, това тук... Не! Бъго ми спринта, не! Чай да го видим, Фритес. Фритес, падаш. Фритес. Няма пада. Айде, защо не пък да вълчонка, бе? Пада. Оп. Добре. MLG! Омага. Абе, Фритес, падаш бе, човек. Падаш бе. Фритес не може да играеш. На кое ниво си е? Къде падна, бе? Не си падна, what the fuck. Така. Падаш. Фритес. Това е лесно, брат. Падаш. Не! Ама паднах на купчета. Сега тук ще паднеш. Тук просто падаш. Просто падаш. Никакъв шанс просто да се задържиш. Гледай, оп, падаш. О, MLG! Аз моля. Али нещо ме гадаричка по гърба. Не. Чух майка ти да те вика Фритес. Да видиш. Не веро. Какво Мама е на работа. Аз ще му прича отпреди ти отзаде, Петре. Причина. Да, ето че виждам те. Той не да вижда нас, бе. Той не вижда. Той победи. Какво ми се? О, спечелих ли? Fuck you! Да, спечели. Yes. Това беше Minecraft Minigames епизод 4. Надявам се да ви е харесал. Лайк, комент, subscribe. Стете на фрите си на Тротимус. Най-вече. Да. Не, то. Ти лупа си. Никой няма посещава ти профил, макар че има линк към описанието. Окей, посетете им профилите, те се правят. Линк към описанието, Петре! Ще има линк към описанието. Ако казах към... Линк към описанието. Линк към описанието. О май гад, просто не бе. Окей, разбрах, има вече някакъв пиян, мъртво пиян съм, тъй че да не снимам клипове докато съм пиян, лаго е Майнкрафт, така че аре, надявам се клипа да ви е харесал и чао! Yeah.